Морето само живите обича, а мъртвите изхвърля на брега. Едно момиче, ах, едно момиче, морето не изхвърли на брега. Остана само кърпата позната да се прелива с белите вълни. Момичето обичаше моряка, моряка, всички хубави жени. Остана само кърпата с червени или лави ресни, като преди. Ние плакахме, безшумни и смутени. Изкочихме в студените води. До дъно преобърнахме морето, с пръсти посинели от тъга, да търсиме момичето, което морето не изхвърли на брега.